Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Добре дошли на петък с Зарко! Днес ще задавам въпроси, които всяко едно момче иска да зададе на всяко едно момиче. Да, които аз принципно не би трябвало да отговарям. Защото са неудобни. Не, един момент ние не трябва да ги задаваме, защото не е срам. Ние е неудобно да ги зададем. Направо нещо, дай да не си задаваме въпроси. Еми хора, това беше видеото! Въпросите, които получих, са именно от вас, защото зададах именно да ми кажете въпроси, които да задам на момиче, в този случай дядото ми. И отговорите са лично мое мнение. Не знам какви са въпросите, но отговорите ще са според мен. Това не означава, че са за всички момичета. Първият въпрос е, защо едно момиче се прави на недостъпен? За да я охажвате още повече, за да я готино да получава още повече внимание. Защото като е недостъпно, момчетата се опитват по всякакви други начини и тя да му обърне внимание. Не. Тоест искаш да ми кажеш, че вие просто търсите още внимание. Вие вече знаете, че ние ви харесваме, че да започнем да ви охажваме и така нататък. Да. И ти искаш да ми кажеш, че окей, аз го знам това, затова искам още да ме охажваш, така? Еми да, той е като наркотик. Секси ли е мъж да има татус? Да. Значи аз не съм секси. Не, не казвам, че не си секси, просто е готино. Смисъл, секси е да. Ма има и момичета с татус и това секси ли ти е на тебе? Зависи от типа на човека. Зависи как той се държи, зависи дали е експресивността му на определения татус каква е. Ма не, защото ти можеш да сложиш примерно една бухта е тука и тая бухта означава ли нещо за тебе? Да. Какво? Че обичам мекички. Ама именно не за това говоря. Че има история зад бухтата. А не просто да изсереш един татус там и да стои, разбираш? Кой е най-лесният начин, за да ви привлече внимание? Я ела те пиленца при батко. Да не бъде банален, като си чатите. А е много обширен. Ми да не пише за да ръкопара. Много си красива. Добре, окей, ама нали искаше още внимание? Ето, човекът ти го дава внимание. Не, за това предито, което говорих... Моля! За вниманието, което говорих преди, означава... Женска логика в пълния си момента. Няма никаква логика! Не, говорих за да излизат повече. Най-лесните варианти да ни привлечете вниманието е, ако сме в компания, излезли, поне при мен е така, и аз все още не те познавам. Сега съм слух. Имате някаква логика за сега, слушам. Мили дами. И за да ми привлечеш вниманието, да видя теб в тая компания. Трябва да се облека гол. Не. Не центъра ми, не знам как да се изразя. Смисъл да имаш чувство за хумор и да забрави какво говоря. Искаш да кажеш, че едно от стойностите неща за забележите един човек е примерно да бъде забавен, да има някакво качество, да се откорява от други. Това да. Ли да. Окей, но примерно за един човек ще е забавното, друг ще е красотата или нещо привлекателно. Ясно е. За мен е да е забавен, да. Отворен, социален. Okay. Това е за мен. И какво правиш при мен тогава, като аз почти не съм социален? Ми... Аз съм най-антисоциалният социален тип, който познаваш. Не знам. Мускулите важни ли са? Не. Тоест, когато аз примерно съм 40 кг, не, за мен няма никакво значение дали си с мускули или не. Няма значение колко са ти големи мускулите или как изглеждаш. Просто да усещам, че имам мъж до себе си. Ако имам нужда от нещо, той да е способен да ми помогне. Както знаете, в предишното видео, което направихме с Илона, аз отворих тайната кутия, наречена пак. Да, направих го. Аз поех именно... Съблекаването в училище. Така, да. Какво се случва в женската съблекава? Защото в мъжката се случва това.
Аз бях единствения мъж, който може да си позволи да поеме именно целият този риск и зададех въпроса. Стои съм готов да отворя втората кутия на Пандора. Знаеш ли какво е въпроса? Не знаеш. Колко често гледате? Сериозно ли това ти въпроса? Ей, имах, така. Мисля, че над 100 и няколко човек, защото скролвах за 10 минути, като си на следващия въпрос. Имам приятелки, които могат да го гледат всеки ден. Всеки божи ден. Тянулата няма да се поток. Не знам. Не знам, но наистина това, че момичетата не гледат е лъжа. Аз познавам момичета, които са мега залюбени. Познавам момичета, които не им пука особено и не гледат. Аз просто се гордея си. Това е голяма стъпка за човечеството, но още по-голяма стъпка за нас, мъжете ни. Просто преоткриваме света с тия въпрос. Ако искате още такъв контент, моля ви абонирайте се. Дълга коса или къса коса? Къса. Тоест ти не ме вериш, ме? Твоите е къса. Ма те не е къса. Аз отстрани съм с къса, обаче отгоре съм дълга. Не мари и двете, аз по-дълга имам предвид до тук има момчета с толкова дълга. Е, що е самураите са бъдете, Никола? Не ми харесва с дълга коса. Не е мой тип. Кое е първото нещо, което гледате в мъжа? Трами, бе. Чатала! Дали е такъв лъчезарен? Дали е... Излъчването. Да, излъчването. Това гледам. Окей. Okay. После? После лицето. После... колата. не, и после тялото. Тялото се гледа, който ми каже, че не гледа тялото, сори, всеки гледа тялото на момчето. Може би е след лицето, косата и така нататък, но винаги се стига и до тялото. Okay. Ако мъжа отдава времето си повече на майка си, отколкото на вас, проблем ли? В принцип не е проблем, а някакво мами носи, че няма какво хубаво с него. Ох, много грома ли бях? Ами да, ако отделяш повече време с майка си, да си някакъв голям, разбирам да си на 15, окей, но ако си на 25 и прекараш време толкова много с майка си, какво? И аз тук не мога да защитя. Ще бъдеш ли с някого, ако семейството ти не го харесва? Ми... Оооо, щом започнахме с ми, началото е не. Принципно... Ми... Втори хикс! По-тегаво ще бъде да ходя с него, но аз ходя с него, не семейството ми, така че не мисля, че тяхното мнение ще има кой знае какво значение, но със сигурност ще афектира. Какво означава това? Ще афектира отношението ми, защото няма да ми е много приятно. Ще не се разбера. Да. Иначе това си лично мое мнение и те не могат да ми забранят. Това е хубаво, че и мислиш така, че... Те не биха го направили. Имаш собствено мнение. Ние не говорим, нали, сега за твоите родители, за радост аз се разбирам с тях. Примерно знам много хора, дето... Майка си човек всеки път ми готви някакви сладкиши и дебилия всеки път там. Много ми е интересни тия въпроси. Добре. Искам още. Сега ще ми стане и на нас интересно. Трябва ли да сме обръснати? Не. Не? Не. А какво означава това? Дай малко повече да е. Ами значи, слушай сега. Ако момчета има тия... Как се казваха тия нови... Малките момчета, дето имат... Те първо имат мустачки. Пронто. Тия да ги обръснете, окей. Но... Okay. Иначе като пораснат... Записваме. Чай да извадя листа, записваме момчета. Но иначе като порасне мъжа, да не си маха брадата, само да е оформен. Защото е много, много по-хубаво с брада, момче, колкото не е. Окей. Okay. Ама аз не говоря за това. Ами... Не говоря цялото тяло. Ами... Ай, пак ами. Това ми е малко... Просто съм против. Окей. Ама долу да имаме ли косми, поддържани или да нямаме никакви косми? Да имате. Тоест да не са поддържани. Когато да расте там, да расте в брадата. Окей, оформено, окей, окей,
да, окей, може. Ма ако има цяла гора, за мен ми трябва друго. Не, оформено, окей. Кое е нещо, което един мъж може да носи, което ще даде много привлекателно? И да не е типичното момче, което се облякло с... Адидаса. Примерно. И нещо по-различно, нещо да грабне окото, да не е просто някакво обикновено нещо. Хубаво, аз като един минималист с бялата тениска и дънкито. От тебе те отличава физиката ти. Така че няма никакво значение с какви дрехи, защото на тебе отличителното ти нещо е физиката ти. Okay. В стила. Mm-hmm. Така че е напълно приемливо да се обличаш така изчистено. Но примерно ако човека е... Няма какви... Да няма акцент на определено нещо, т.е. няма нещо отличително за това, да, това е да. Като статусите. Примерно, да. Разбрахте. И да okay. Може да направи нещо по-различно, примерно да се облече целия в черно и примерно само обувките да са червени. Примерно, някаква просто ти я давам като пример. Нещо по-така различно. Ами хора? Не, искам още. That's what she said! Може да направим още едно видео. Да. За тези от вас, които за сега искат още, да в момента, напишат, точно сега! Да напишат в коментарите! И имаме още на такова видео, в нейния канал, където тя ми задава тези въпроси. Неудобни въпроси, които момичета искат да зададат, но не могат, че ги срам. Или, аз вече съм направил това видео, преди половин година. Повече сигурно. Да, едно време. Та, минала вас... Е, затова си ми кажеш. Ти съм готи. Ако ви е харесало видеото, харесате видеото. Ако искате още една част, напишете в коментарите и напишете какви въпроси искате да отговоря, защото на мен ми е изключително забавно да отговарям. Ама ти няма ли четеш? Мечтаваш? Мечтавам. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се, помогнете ми да стигнем до 100 000 абонати. Надявам се един ден да ги стигнем, ще съм изключително благодарен, ако ми помогнете. И ще съм още по-радостен, ако ви видя следващия петък, тъй като качвам всеки петък видео. Така че, това беше видеото. Чао! И... Peace.